Къде си, светка сладка, мамина? Къде си ти? А? Къде ти е маймуната, мама? Ядла с маймуната малко те пее. Малката мамунка, като тебе. Дай на усмивка на мама. Дай усмивка на мама. Дай. Дай усмивка на мама. Я да длинкам. Длинкай, мама. Да. Браво! Браво на тебе! Какво се плавиш сега, Велизарко? Любима маймуната? Маймуната ли се бои? А? Какво, мамо? Какво съндите малко? Маймуната ли ще бие мен? На, пиленце. Велизарчо, Вовчо, Вовенце. Кажи нещо, мам. Айде, кажи нещо на мама, де. Какво се облещаш? Се обръщаш ли ми? Какво си задеш на маймуната динята? Малко да те видим, дедо, може ли?